Значи мъж с такъв маникюр ви харесва повече, отколкото едно време имаше. Вие сте малки още, имаше тук си го пускаха мъжете, нали някакси. Сега ще кажа, че какво пък е този маникюр. О, вау! Вау! Will Smith just smacked the shit out of me. Keep my wife's name out your fucking mouth! I told you that bitch crazy! Значи да ви кажа каква е историята за маникюра. Едно време, при много-много години, най-големите шейхове, най-богатите, са си пускали маникюр. Защо? Обаче е въпрос, си пускали маникюр. Yo, Taylor, I'm really happy for you. I'm gonna let you finish. But Beyonce had one of the best videos of all time. One of the best videos of all time.